Силви, здравей! Радостна нова среща имаме през 2024 година. Април месец сме, в края на април, и отново се радваме на прекрасното време навън. Имаме щастието да бъдем в хубавия двор на наш дом във Виноградец. Миналия път се срещнахме по повод силата на земята. Сега обаче ни събира силата на водата. Това ли е темата за днес? Това е темата, Мими, безкрайно ти благодаря, че дойде не просто в нашия двор, а в нашата райска градина, каквато е наистина наш дом. За да поговорим за нещо наистина много важно, което съм убедена, че е нещото, което изключително мощно влияе върху живота на всяко едно живо същество. Като се надявам чрез словото, стихията на водата да ни помогне, съответно светлата сила, за да се сприятелим с тази стихия и тя да ни даде нейната сила. Силви, да започнем от там. Кои са петте стихии, за които говорим с теб, и защо водата днес е нашия фокус? Да, предишния път говорихме за силата на земята, която също е... Съм казала, тя е лоното. Тя е лоното на живота, докато водата е носителя на живота. Много хубаво интервю, смятам, се получи за земята. Наскоро го гледах и така беше, ми стана много приятно. Значи, земята, водата, въздуха, огъня и етера. Ако трябва да ги подредим в възходящ ред, това са земята, водата, въздуха, етерът и огъня. Защо възходящо? Защото когато започне духовното развитие на човек, неговото съзнание преминава през тези пет стихии. Съответно, всяка една от тях има уроци и изпити за човек. За аватарите мога да кажа, че около 3 години, когато бяхме в изпитите на Земята, това бяха всъщност най-трудните ни години. След това около 5 години сме в съзнанието и стихията на водата. И вече следващите елементи, нещата там са малко по-леки, може би. Много от учителите говорят, че водата е, може би, един от наистина много силен елемент, и това е наистина така. Виждаме колко мощно присъства тя на земята. Тя може да е едно много голямо благо, каквото е всъщност. Тя е една благословия за човека, но може да е и нещо различно. Както всичко е двойствено. Зависи от самия човек, как ще подходи природата, стихиите, съществата, как ще наредят живота му, зависи от това всъщност какъв е вътрешния му живот. Ако се сещате за Моисей и това как той извежда евреите от пустинята, Елохимът Хамова Сена, известен на земята с името Моисей, той има един жезъл, с който разделя морето, така че Червено море, така че евреите да преминат в обетованата земя. Винаги, когато нещо се случва на земен план, това нещо съществува и в духовния свят, и в божествения свят, като идея. И ние виждаме материализирана тук като някакво събитие, действие, движение, нали, в материалния свят. Какво символизира това нещо в духовния свят? Водата, океана, морето, всъщност в духовния свят, това е астралното море, което е нещо не много приятно. Разбира се, има виш астрал и ниш, нали така. За да премине човек през нишия астрал, през астралното море, което е нишия астрал, нали, в тази му по-ниска октава, което е нишия астрал, наистина е нужна огромна сила. И ни е показано точно чрез това действие, как Моисей има тази сила да преодолее нишия астрал и да преведе своя народ през него. Какво е нишия астрал? Това са всички духове, които не са светли, които човек по някакъв начин си взаимодейства, когато има карма. Сериозно нещо. Уху. И много хора в сънища са виждали водата как залива. В началото аз си мислех, че това е нещо физическо, че едва ли не ще има наводнения, потопи, понякога, нали, има и физическо събитие, когато човек вижда такова нещо. Но по-често това са всъщност духовните процеси, т.е. това е слизането на астрала и вече
слизането и влизането му в живота на човека. Нали? Но когато водата е мръсна, да кажем, е това. Но когато е чиста, вече може да означава, че светлите същества идват в живота на човек и започват да му помагат. Така че зависи. Но водата, когато се нова вода, нали, това най-често са астрални процеси. Иначе водата е интересно, че тя всъщност е енергийното тяло на Земята. Ако твърта е физическото, водата е етерното енергийно тяло. И през нея се движат всички енергийни потоци, които захранват Земята с космическа енергия. Много интересно. Сега разсъждавайки на глас и давам сметка, че човека също в един огромен процент е вода. Нали така? Да. Това означава, че ние сме потопени в този свят, духовен свят. Абсолютно е така. Ние сме вода, в която са разтворени различни неща. Mm-hmm. Тя намалява с възрастта, така казват и наистина е така. Това е една от причините човек да устарява. Но всичко е как се съотнасят нещата в организма. Не само дали са малко или много, а как се съотнасят. Защото има вода, ако хората имаха уреди да измерят, една е структурата на водата, да кажем, в един орган на човека, съвсем друга е в друг орган. Зависи каква карма има човек, колко е чист енергийно, съответно това се отразява на водата. А отразили се на водата, това се отразява и на здраве и на всичко, защото ние сме вода. Чрез водата се случват много неща наистина в организма. В началото тя при раждането се счита, че около 80%, после може да стигне до някъде 70%, дори надолу. Така че наистина е много важно човек да пие вода. Достатъчно. Това е едно от важните неща и не бива да се подценява, ако иска човек да изглежда добре. Да, водата на физически план. Аз не знам защо мисълта ме подведе към живата вода. В приказките много често се търси тази жива вода, която всъщност е едно вълшебство, едно разковниче. Какво е това в духовния свят? Това е абсолютен акцент на днешната ни среща и всъщност най-положителното, за което словото днес ще работи, което с нощи ми го диктуваха и ще го прочета. Казахме, водата е приносител на живота. А животът е вода, щипка сол и дух. Има в битие и се казва, нали, и дух се носеше над водите на живота. Нали, именно духът на живота, когато си взаимодейства, но не само на живота. А духът, това са любов, мъдрост, истина в действие. И какво внася всеки един от тези принцип, за да се породи животът? Ще го прочета това. Животът се поражда, когато във водата влезе духът на любовта. Той внася един висок порядък и свързаност, организираност и взаимодействие на водните молекули. Духът на божествената любов. Това е най-важното. Където го има него, всичко е светлина и любов, наистина и живот. Значи той носи порядък, свързано с организираност и взаимодействие. Как да си взаимодействат, как да са свързани, как да са подредени. Това го внася, този порядък го внася любовта. Животът се поражда, когато във водата влезе духът на мъдростта и живота. Той внася съзнателност във водата, която я преобразява. Тя се превръща в жива вода и добива свойството възпроизвеждане. Животът се поражда, когато във водата влезе духът на истината. Той внася способността на водата да възприема жизнените програми. Жизнените програми са нещо изключително важно. Те са записани в първичните клетки, както там е записана и съдбата на човек. Всъщност това е съдбата. Жизнените програми, програмите за живота на този човек, което ние наричаме съдба. Но не само съдбата са жизнените програми и други много важни неща. Жива вода, казва учителя, сега ще го прочета това. Има места на Земята,
дето тази особена вода тече. Оттам пият само посветените адепти. Тя извира само от високопланински местности. Тя извира от такива места, дето става особено кръстосване на слънчевите лъчи с центъра на земята. На такива места водата особено се пречиства. Който пие от вода, от тази вода, той може да живее 100, 200, 500, 1000 и колкото години желае. Само 100 грама от тази вода са в състояние да внесат в човека особена сила и живот. И безсмъртие. Той затова може да живее колкото години желае. Реално той става безсмъртен. А днес ми показаха живата вода. Това е една златна структура, в която работи принципът на божествената любов. Предишния път говорихме за диамантените структури. Предишния път ли беше или кога? Не знам, мисля, че да. На предишното интервю споменах и това. Или беше около нова година, когато правихме интервю. Това е когато принципът на съвършенството започне да работи с водата. Той е 12-тия принцип. Значи, това е един 12-ти поред порядък. Много виж, нали? Се създават тези диамантени структури, но когато вече с водата на човек започне да работят съществата от уча на божествената любов, тя става жива вода, която може да излекува абсолютно всичко, наистина много бързо, и затова не само във филмите на фантастики, които са такива фентазита, и подобни филми, в които се показва как хората ще се лекуват с вода. Не, това е абсолютното бъдеще. Просто тя е като една наистина духовна, божествена субстанция, която, разбира се, има еквиваленти в духовния свят, като енергия, като енергийни потоци, които обхващат Вселената, но също и в божествения свят, също така като енергийни потоци, които обхващат Вселената, по които всъщност тече Божието Слово, по тези енергийни потоци. Тя е най-възприемчивото нещо за Божието Слово. Нали? И заради това в плодовете и зеленчуците, където има най-много течност, всъщност най-лесно може да влезне Божественото Слово. Мисля си чисто практично, може би това е и въпрос на хората, които ще гледат това интервю. Могат ли те сами да си заредят вода по някакъв начин, с хубави програми? Има ли молитва, слово, което да помогне в тази посока? Да, в книжката «Озарение по пътя» имам молитва «Послание към духът на водата». Сега няма да я чета нея. Мислих, че може би ще я прочета, но няма. Но ще прочета молитва за свръхинтелигентна структура на водата, която няма в тази книжка, сме я писали в последствие. Господи, благодарим Ти! Господи Боже наш, вселюбящи, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, молим Те, нека цялата вода в телата ни стане животворяща и изцелителна, да стане свръхинтелигентна божествена структура, да регенерира, хидратира, възстановява, подмладява, се пречиства, успокоява, обновява, оздравява и изцелява съвършенно телата ни. Любов и благодарност и уважение към Тебе, вода! Ти си тъй чиста и съвършенна! Ти, вода, носи живота! Ти внасяш чистота и светлина в нас! Господи, Твоята воля да бъде! Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Наистина трябваше да започнем с молитвата, защото молитвата променя моментално средата, в която човек е. Днес е един прекрасен ден, разбира се, но затова Георги постоянно говори, че всяко едно дело трябва да започне с молитва, защото тя е, как да ви кажа, тя е един портал, който моментално те отваря врата за
за съвсем други състояния, измерения, пространства и така нататък. А тази молитва е вълшебна. Разбира се, има много методи, които са описани как човек да работи с водата. Наистина са много. Сега човек трябва да намери най-вероятно нещото, което е неговата сила. По какъв начин той най-силно въздейства на водата? Дали като устно каже молитва? Дали като напише някакъв текст? Бог е любов или нещо? Дали чрез камъни, ако има връзка с камъните, с минералите, има хора, дори слагат злато във водата. Това също е, нали, изключителен вариант, за да се започне създаването и на тази съвършена златна структура, която е малко по малко. Много други варианти има хора, които да кажем, защото водата има програми. Понякога те може да не са положителни. Защото ние говорим за жива вода, но има и мъртва вода. Кога има мъртва вода? Когато човек има карма към живота, тогава е възможно, нали, водата му да, духовете на смъртта да вкарат там програми, енергия. Тогава тая вода заблатява, зеленясва твърде бързо. То просто си личи, че тя променя си вкуса. Кое изчиства програмите? За това сме говорили, мисля, че Георги също е говорил, учителя достатъчно много е говорил, тия негативни програми, основното е слънчевата светлина и затова слънчевата вода е нещо, което така много силно се препоръчва. Просто сутрин, най-добре сутрин, в едно стъклено шишенце, за няколко часа водата се поставя, дори да няма слънце, дори да има облачета, пак тя приема всъщност светли, положителни програми. Другия вариант е със замразяване, размразяване. Наскоро бях на гости на майка ми, тя ме почерпи с такава вода, която беше много вкусна. Тя си я налива от чешмата, защото няма възможност да ходи да си налива другаде. И другия вариант е дестилираната вода. Разбира се, това човек трябва да има дестилатор или по някакъв начин. Това е малко по-сложно, но се счита, че това е най-чистата вода. В смисъл физически. Физически, нали? За програмите, как да ви кажа, това са начини, ако човек не е светъл човек, каквото и да прави, водата му няма как да се пречисти от тия програми, които някакви там сили са вкарали в нея, защото той нито има знанието, нито има силата да направи това. Но ако той е светъл човек от нещо много малко, дори само да я погледне, да каже, обичам те, благодаря ти, вода, любов, благодаря, нали, нещо съвсем малко, тя моментално реагира на светлия човек, тя моментално реагира на любовта и светлината. Тя затова е толкова бърза и подвижна. Тя просто има свойството много бързо да възприема нещата от външния свят и да ги запечатва в себе си. И това е голямата отговорност на човешките същества. Какво излъчват? Защото всичко, което излъчваме, всичко, което ние говорим, правим, това директно рефлектира върху нашата вода. Това е, може би, паметта на водата. Не само памет, една невероятна интелигентност има, защото, пак казвам, тя е носител на Божественото Слово в духовния и Божествения свят. И какво слово ще произнесем днешния ден? Какво ще кажем? Дали някоя груба дума или някоя светла дума? Това моментално рефлектира някъде в организма ни, в водата. В някой орган, на някое местенце. Водата ни реагира и тя запаметява това, което сме казали. Или това, което сме направили. Защото, нали, словото е нещото, което определя поведението на водата. Тя е сгъстена светлина. Нашата вода, това е нашето отношение към всичко и всички. Това съм го говорила, това всъщност е принципа на съвършенството, да се стремим към съвършени отношения. Защото ако човек стопира лошата мисъл N на брой пъти, не казвам, че е лесно, тогава вече тя я няма, тази мисъл. Но мисълта като слово е по-слаба при обикновените хора, от вече вербалното слово. Значи в момента, в който ние вече произнесем недобра дума, нещата стават силни, много силни. Тоест, ако се изпуснем и кажем някоя несветла дума,
веднага трябва да, може би да заменим, от теб съм чувала, веднага три пъти да кажем нещо хубаво, за да можем да неутрализираме тези неща. Може би това е така един малък трик, го наричам аз, което всъщност е едно огромно знание за нещата в живота, как да ги преобразяваме. Има ли кодове на водата, с които можем да си служим? Да овладее словото човек е едно от наистина трудните неща. Просто това са години на обучения и ето сега, примерно, ти като дойде ми каза нещо за неразположение на едно наше близко същество. Беше ми на върха на езика и аз да кажа нещо за болести, нали, даже тия думи. Просто не искам да ги казвам. Нали, не искам да ги казвам тия думи. И словото вече работи на тая тема. Разбирате ли? То не е само да кажеш някакви лоши неща. Някой да обидиш или нещо грубо, или, нали. А то е какви думи използват в речта всеки миг. Какви думи, нали? И просто това е... Аз с години се обучавам на това много съвършено и точно да подбирам думите, защото знам колко силна е всяка една дума, която използвам, особено пък на беседи и интервюта, както сега. Но някои неща и трябва да се кажат. Някои неща просто трябва да се кажат. Сега, ако човек е чист и каже нещо, да кажем, ето както тази дума, болест, тогава тая програма не важи за него. Може да важи за нещо друго, за някой друг, за някъде, нещо във Вселената, но не важи за него. Нали? Но като дойде този момент, има време, до тогава се тренираме и се учим. Кодовете на водата са записани в самото име вода. Да, на какво всъщност ни учи водата? В е принципа на съвършенството. Вижте, тя прилича и на осмичката, което също е, нали, съвършенство. В горе имаме еднакво и долу еднакво. Значи и в духа, и в материята, каквото е горе, това е и долу. Ако човек е съвършен в духа, той е съвършен, има съвършенството и в материята, и в отношенията, и във всичко. Ото е любов към ближния. Значи, на какво ни учи водата? На любов към ближния. И на съвършени отношения. Духовност. Да. И божествената любов. Това е свързано с колоните на здравето, които съм казал, че има 13 колони на здравето. Петата колона на здравето, чиста вода, може да има само човек осмислил и приложил добродетелите, доброто. Всъщност, чрез водата работи именно принципа на доброто. Наистина, аз си мислих, че чрез водата работи принципа на приемането, защото тя наистина приема всякакви форми, но явно наистина много по-виш принцип е на доброто. Много интересно. На доброто. На доброто, защото и чрез петте елемента работят петте основни божествени принципи. Много е силно. Водата е доброто. Както казахме предишния път, земята е съвършенството. Водата е доброто. И ето, доброто в дела, в думи. Пак имаме това. Да се научим да владеем словото. Какви думи излъчваме, какви дела имаме, какви мисли, какви чувства. На всичко това ни учи водата. Защото тя е просто едно съвършено огледало. Нали, както всичко, но тя е просто е наистина съвършено огледало. И на божествена любов, което е много важно нещо. Най-важното отношението към Бога. Наскоро ми показаха нещо интересно, ще ви го кажа за словото. В гръцки език, когато в думата пред една дума има знак А, алфа, тя отнема смисъла, който е отзад. Да кажем, афанасия. Фанатус е смърт. А без смъртие. Тоест, а означава без. Всъщност, какво може божествената любов? И учителя го казва. Ако на единия кантар на везната поставим божествената любов и любовта към Бога, а на другия всички останали принципи и добродетели, винаги ще надделее и по-тежко ще бъде любовта към Бога. Така че всъщност А е светлина, А е любов, тя има силата
да омекоти, да отнеме негатива в живота на човека, да го неутрализира. Това е наистина най-голямата сила. Съответно, духовете, които работят тук, са и най-силните, най-мощните. Съответно, тук са и най-трудните изпити. Трябва да ви кажа, че през изпитите на Божествената любов минават само Христовите духове. Това е нещо наистина много сериозно. Там човек да учи и да има изпити по саможертва, по много, много изпити са. Така че чрез водата работи доброто. Съвършенство може да има само където има любов. Тогава се създават диамантените структури на водата. Съвършенството има свойството да се умножава в геометрична прогресия. Това съм го казвала, пак го казвам, защото е важно. Диамантените структури на водата се разпростират във всичко и всички. Точно поради тая геометрична прогресия, която създава принципа на съвършенството и диамантените структури. Само Божествената любов може да преобрази материята, да внесе Дух Божий в нея, за да стане тя свещена материя, в която да се породи животът. Свещената вода на Божествената любов е течна светлина, течно злато, което съдържа животът. Казах ви, днес това го видях. Сега, когато виждаме неща, това не значи, че веднага става това нещо. Просто ние сме материализатори в много голяма степен. Сънувам нещо и си мисля, че това днеска ще стане. Не, това може да стане след 3-5 дена. Но то вече е процес, който започва. Понеже аз го виждам и понеже аз съм много силен материализатор, казвам аз, но за всеки един, нали, това е началото на един процес. Аз началото и аз така си, казах край, завърши, понеже го виждам и си мисля, че то в момента се е случило. Не, това е просто началото на процес. Може да завърши утре, нали, ако е по-ускорен и Бог иска по-милостиво и по-бързо да преминем през нещата, за да се стигне до това нещо. Какви характеристики има този огромен дух на водата? Има ли някаква специфична фигура, с която го свързваме? Аз поне веднага се сещам за кой е повелителя на моретата. Да. Но все пак, ти именно, ще ни кажеш самата истина. Именно той е. За всяка стихия стои една огромна иерархия от същества и както всичко си има и духоправител. И това е именно Бог Посейдон в гръцката митология, Бог Нептун в римската. Действително, това е духът управител на стихията вода, най-висшия, който управлява всички тия същества, които задвижват всички процеси на Земята, свързани с водата. Като тези същества, разбира се, са много, някои от тях са описани и те съвсем не са фантастика. Най-популярно това, което е, са ундини. Така ги наричат ундини. Но това са духове, които управляват, да кажем, различни, да кажем, речен дух, езерен дух. Всеки един феномен, свързан с водата, си има едно духче, което отговаря за този процес. Повечето от тях, между другото, имат форма на риба. Тоест, нали, това, което като русалки, пак русалките са вид, пак вид водни духове. Много от водните духове, ондините, имат именно такава форма. Виждала съм и такива, които изглеждат като раци, раци-осмокраци. Има дракончета, те са може би най-силните водни дракони. Наскоро гледах Рая и последния дракон, където всъщност Сисо, нали, последния дракон, беше именно воден дракон. Драконите са наистина най-силните същества, но управители на водата са златните делфини. Ох, че красиво! Златни делфини! Златните делфини, когато човек напълно владее тази стихия, му зачисляват два златни делфина. Наскоро ги видях, сега дали увладях наистина стихията, още не съм на 100% сигурна. Но златните делфини са с мене и пътешестваме заедно с тях. Отделно, че и самото ми астрално тяло вече приема форма на златен делфин. Пътешестваме заедно в астрала без, как да ви кажа, имаш ли тази връзка, можеш да минеш навсякъде, във всички пространства, които точно са както водата. Астрала. Точно както водата прониква навсякъде. Така че не е случайно делфините като физически еквивалент са толкова висши и съзнателни същества.
Какви други има? Русалки, сирени. Сирени. Преди време си мислех за ни познати, че са музи. Те се оказаха сирени. А сирената какво е? Когато запее сирената, човек губи разумност, поддава се на емоционалност и се вкарват вече ни несветли елементи, които започват да работят в човека. Горе много често казват не говоря, а пея. Аха. Айде сега изпопей. Значи трябва да кажа молитва. Интересно нещо е музиката, както всичко, и тя може да работи в двете посоки. И заради това, примерно, аз не мога да отида на концерт на всеки един. Защото, особено ако знам, нали, всъщност, човека, който се изявява за какво всъщност той работи, като пее, значи аз там това нямам право дори да го слушам, пък ама ли да ходя на такъв концерт. Но хората не знаят и да, всичко е божествено и прекрасно. Наскоро ми прати една приятелка, един човек как пее, наистина божествено пее, проверявам го воден дракон. В този момент той ми помагаше всъщност и чрез неговата песен аз проникнах в едно пространство, което, нали, музиката ми даде този достъп. Така че музиката е нещо велико като слово изява. И така, Бог Нептун не случайно е описан, нали, като много похотлив, реално боговете. Той може би най-така свързан с сексуалността, така както и водата, нали, в човешкото тяло. Всъщност тя отразява неговата емоционалност, астралното му поле и съответно и сексуалност. Затова втора чакра всъщност се свързва с водата. Какъв е цвета на водата? Цветът на елемента вода е, той прелива бяло и синьо. Синьото в различни нюанси, разбира се, така както го виждаме навсякъде около нас. Uh-huh. Тъмните води на океана, прозрачните на изворите, на поточетата и така, морето. Сменя си, но това е и бялото, защото просто в нея е заложено чистотата като принцип, съвършенството, което също има бял цвят, диамантен цвят. Какви качества можем да получим, старайки се да се отнасяме с любов и уважение към водата? Зависи в какво агрегатно състояние е водата. Аз може би да ги прочита, защото съм ги написала. Това са важни неща, защото взаимодействайки си с водата, всъщност ние можем да работим, за да развиваме тези добродетели. Съответно, водата в нас като елемент и присъствие ни помага за развитието на тези качества и добродетели. Течната вода дава мекота, гъвкавост, толерантност, възприемателност, смиреност, спокойствие, покой, подвижност, енергичност, интуитивност, емоционалност, сантименталност. Сигурно има и още много други. Учителя, между другото, казва, че водата е най-смиреното същество, защото тя винаги се движи само надолу. Тя не иска да бъде нагоре, не иска да бъде да си нещо повече от водата, нали? Нещо повече от земята, да си нещо повече. И може би именно това нейно смирение е причината тя да е толкова възприемчива. Защото трябва да ви кажа, че големите блага се дават на най-смирените. На хората, които нямат желания. Ето да кажем, аз от малка нямам желания. Децата си мечтаят, нали, да станат такива, унакива. Аз не знам. Ма поискай си нещо. Ми не знам какво да си поискам. Това, което съм си искала, може би наистина е мир и свобода. И така. Но винаги, когато се моля, молейки се за някой друг, в последствие ми се дава и на мен. Така че отдавна съм се научила да не искам нищо за себе си, защото всъщност тогава се дава най-много. Получаваш всичко. Тогава получаваш всичко. Така че това е течната вода. Ето, виждате го как го има двойственото. Значи от една страна тя е спокойствие, покой, обаче от друга тя е подвижност, енергичност. От една страна е покой, от друга страна е емоционалност, сантименталност.
но и интуитивност. Просто зависи. Зависи за какво работи тя, но всички тези неща са заложени в нея. След това твърдата вода. Тя дава неподвижност, скованост, ограниченост, затвор. Където не присъства любов, там водата се втвърдява. И учителя е казал, че когато хората променят съзнанието си, зимата като сезон ще изчезне, ледовете ще се стопят. Това е една от основните причини. Ледовете на земята да се топят. Просто защото вече има едно ново колективно съзнание, което е съзнанието на всички аватари и човешки души. Виждате ли, тя е много близка вече до твърта, до земята. Когато водата се втвърди, тя придобива част от свойствата на елемента вода. А когато това се случи с водата в тялото на човек, не че буквално тя замръзва, но тя започва да добива от характеристиките на тази твърда вода. Тогава вече човек е навлезнал в кармични процеси, сериозни. Много ми харесва филмчето Ледена, т.е. аз и предния път говорих, това за мен е изключително. Всички анимации на Дисни много ми харесват, много обичам да ги гледам. Замръзналото кралство, как нали, принцесата, да, тя може да замразява, но може и да размразява. Замразяването всъщност е влизането на човека в кармичните процеси. Размразяването символизира излизането. Така че, когато кармата и негативите на Земята намаляват, а те намаляват въпреки всичко, което виждаме, все повече вода на Земята става течна. И съответно хората излизат от тези ограничености и затвори, които твърдата вода символизира. Парата е чистота. Тя е между въздух и вода, силно взаимодействие с въздуха и всъщност там именно, когато е под форма на пара, най-силно се правят записи, космически записи. Казахме, тя приема словото. Най-силно го приема под формата на пара. Просто там най-лесно. Там се правят чисто нови записи, под влияние на слънчевата светлина, разбира се, защото слънчевата светлина е носител на слово, пряко. Се правят нови записи. Така че, когато падне тази вода под формата на дъжд, тези нови програми попадат у хората, защото те пият вода и всички живи същества. Интересен е този кръговрат на водата, наистина съм говорила за него. Много интересен, като по този начин всъщност, когато пада тази вода, основното и качество на водата наистина е да чисти, което представете си един ден, когато няма вода и какво се случва. Колко важно нещо е водата и как има това невероятно свойство да изчиства. Просто това е голяма благодат, че живеем на такава планета, в която има наистина материална вода. Когато пада под формата на дъжд, тя не само че чисти една местност, една държава дори, нали? Дъжда изчиства халото, енергийната решетка, структура на тази местност. Но учителя говори за магнетичните дъждове. Те са най-силни пролетно време, нали? След първа пролет. Се засилва и тази магнетичност, която носи водата и казва, нали, всяка капка дъжд е като жълтица. Толкова силна положителна енергия носи водата. Така че това по същия начин подземните извори ни свързват с енергийни потоци и програми от ядрото на Земята, където също идват именно тези магнетични енергии и записи, нови програми и записи. Качества на водата са също и някои, които не са много положителни. Инертност, безволевост, сексуалност, нали, свръх, сексуалност, нерешителност, будност. Хората, които са трите зодии, които са, нали, елемента вода, там тези качества понякога присъстват. И човек трябва да се стреми да ги замества и овладява, разбира се. Формата на водата съм я дали като цилиндър, което е също много интересно, защото както, нали, ето, вижте тази чаша, която между другото днеска Георги беше на един розов масив и сутринта първото, което виждам, беше тази чаша с
Роза Дамасцена в нея, а розата, знаете, символизира божествената любов. И именно сутринта, и ето ги златните тичинки, именно сутринта ми показаха златната вода, как всъщност божествената любов, розата, влиза във водата и я прави златна. Така че цилиндъра, като форма, която е, да кажем, за вода, за земята казахме, че е куб, квадрат, за водата е цилиндър. Геометричното тяло, което съответства на елемента вода. Това не съм го прочела някъде, най-вероятно и никъде го няма. Много хора ме питат това къде можем да го прочетем. Няма го. Това е абсолютно нова информация, която, нали, светлата сила дава. И пак да повторим, че влиянието на водата е огромно, защото тя съставлява кръвта, лимфата, междуклетъчната течност, вътреклетъчната течност и всички течности в организма. Те са много, като има и полутечни структури, каквито съставите и така нататък. Върху всичко това тя пряко влияе. Всяка една от тези думи е една лекция. Наскоро слушах една лекция за лимфата, колко важна е лимфата, как се движи. Тък му се бях настроила да ходя на масаж и това ме спря, защото явно масажиста трябва да познава лимфопоток, за да прави движенията по лимфните пътища, не обратно на тях, нали, което не знам дали всички масажисти го учат. Но това са течностите в организма. Които носят едни огромни блага. Това е течност, която просто носи живота. Какви други блага можем да получим от водата? Ами как би могъл човек без кръв, може ли да съществува без лимфа? Лимфата всичко пречиства без нея. Това е системата, която тя пречиства организма. Или пък кръвта, тя носи благата, тя ги разнася. Ето пак свойство на водата. Тя разнася благата из целия организъм. Съответно, обратно, тя изчиства всички негативи от организма. Всичко това е заложено в нея. Просто от човека зависи. Разбирате ли, как природата и всичко, дали вода, дали земя, дали какво, как ще се отнесе към човека, просто си зависи от него. Затова не можем да кажем, то е положително или отрицателно. То е положително. Но ако насреща има нещо, което не е положително, тогава реагира. Затова светлата сила, която наричаме светла и тъмна, то горе едно. Но какво ще взаимодейства с човека, зависи от него. Като огледало. Като огледало. Знаете ли, хората не си дават сметка за много неща и търсят причината се отвън. Хора, които току-що, примерно, казва нещо много лошо и след това казва: той ми направи, еди какво си, нали, ми направи. Нали, от лошите думи да не ги казвам. Ма как ти го направи? Ти сам си го направи. Какво му каза? Как го обиди? И така, това нещо се забравя сякаш или просто се недооценява явно поради невежество най-вече. Така че тя дава наистина блага. Тя съдържа жизнената сила, необходима за организма. Значи, освен, нали, всичко друго, всъщност, жизнената сила, енергия е в водата. Заради това, нали, това най-пряко го виждаме в кръвта. Mm-hmm. Кръвта на човека наистина носител на тази жизнена сила. И когато отслабне кръвта на човек, съответно пък явно тази жизнена сила намалява. Силви, чувала съм, че и съм чела, разбира се, че не е важно само да пием много вода. Първо да пием достатъчно, колкото ни е необходимо, и второ в определено време да я пием. От духовна гледна точка има ли значение кога и как пием вода? Да, разбира се, че има. Нека да започна от това, което дава учителя, защото за мен той дава наистина една, не само азбука, просто дава една велика наука. За това как човек да живее най-добре на земята. То това е божествената наука, на това ни учи. До най-малки детайли, нали, включително, разбира се, това, което в никакъв случай не е детайл, как да се отнасяме към водата, как да я ползваме. Той казва сутрин да пием няколко чаши гореща, топла вода, защото тя има свойството да разтваря, да кажем, ако някакви налепи са останали по стомах, по черва, топлата вода, както да кажем, измиваме съдовете, винаги като пуснем топла вода, тия налепи мазнини просто се стопяват.
И по същия начин на този принцип се случва това очистване чрез гореща вода. Другото е, че когато водата е гореща, в нея вече е влезнал и елемент огън. Да. Всъщност елемент огън подсилва водата и тя вече добива съвсем други качества. Но трябва да ви кажа, че Георги отдавна говори за това да не държим неща в хладилника. Аз избягвам като цяло, нали, примерно плодове гледам да стоят в хладните ни помещения, които имаме, но не и в хладилника, защото всъщност там елемент огън присъства, но с обратен знак. Mm-hmm. Тоест там огъня вече отнема. Тоест там се отнема жизненост. Защото огънят това е, той е жизненост, той е виталност, нали? Но горещата вода, тая виталност я има и човек сутрин е хубаво, даже през останата част на деня бих казала, даже мисля, че учителя някой го казва, преди всяко хранене, някъде половин час преди хранене, една-две чаши топла вода. Нали? Това е най-доброто. Ако е след хранене, да е някъде около час след хранене. Да кажем, моят ден започва до 12 часа не се храня, пия чаша след чаша след чаша вода. Само час си добавям неща. Примерно сок от комбуча си слагам, някакъв фреш си добавям. Да не е само вода, защото ми омръза. Слагам си ядково мляко. Просто на дъното слагам някаква друга течност и добавям вода, мед, нали, другата с лимонче и така до 12 часа си пия водичка. Може би към 2 литра изпивам до 12 часа. Това ми е основното пиене. И след това вече, ако се сетя преди хранене, след хранене като цяло не се сещам, преди хранене, да. Вечер също е добре човек, не непосредствено преди лягане, но да кажем 2 часа преди лягане е хубаво в организма да влезне вода, защото именно през нощта се активира най-силно очистването на организма. Това е периода, в който той почива, е в покой, не се храни, т.е. не постъпват никакви външни и енергийни и физически неща. И през това време организма ни работи, за да преработи всичко, което ние сме приели през преддения, и като енергия, и като физическо нещо, и за да се изчисти от него. И заради това е хубаво да му помогнем с малко вода. Нали? Да може всичко, което е, да се разтвори и да се изкара навън. Като порядък, като време, това е наистина най-доброто. Другото, което учителя казва, да пием на глътки. Да не е така наведнъж, но Георги пък, да кажем, казва, че първата чаша трябва да бъде некс. Та е топлата, нали? Да не е много гореща. Топличката вода я изпиваме наведнъж, защото тя наистина по този начин много силно очиства. Една силна струя вода влиза в организма и изчиства нещата. Но иначе през другата част от времето на малки глътчици, казва учителя. Така че това, водата смекчава храната, така че тя да остане да бъде усвоима. Водата измива енергийно, така че душовете също са много важно нещо и взаимодействието ни с вода под форма на вани, да кажем лечителя Димков, ако сте чели биографията му, той се излекува след като се връща от войната, от фронта. Именно чрез водни бани, само че той слага и различни билки. Нали? Всъщност тайната е, че по този начин се изчиства и енергийно тялото на човек. Енергийните му тела се изчистват и физическото, и енергийното, но най-вече енергийните тела се изчистват именно чрез душовете и баните, ваните. Отделно това е една изключителна хидратация, защото всъщност порите наистина приемат едно голямо количество вода по този начин. Учителя казва, каквото е значението на водата в природата, такова е значението и за организма. Никаква реакция не може да стане без вода. А другото интересно е, че са известни три агрегатни състояния на водата, нали, аз ги споменах. Но всъщност тези три агрегатни състояния отразяват работата на йерархите, свързани с три божествени принципи. Основни, но освен тези три има още 10. И всъщност какво се оказва? Че агрегатните състояния на водата са 13, съответно за всеки един божествен принцип има едно агрегатно състояние. Да кажем, ето казахме за диамантената структура на водата. Това е когато водата на човека е в 12-то измерение, се образуват тези диамантени структури, тя става изключително възприемчива, изключително
изключително свойство има да се свързва с всичко. Буквално човек чрез мислите си, когато има такава вода, може да влияе на цялата планета. Не се шегувам, като го казвам това нещо. Защото той се свързва с водата във всичко. И вече 13-то агрегатно състояние на Божествената любов, това е златната вода, което е наистина нещо много висше. Съответно, всяко измерение си има и светла и тъмна част. При хората, които правят недобри неща, агрегатното състояние на водата е на минус. Това съм го проверявала също. Е, стигнали минус 13, там нещата са наистина. Просто много сериозни стават с този човек. Човек, ако има махалци, както аз да кажем, нали, примерно, да е така, от я да видя сега на еди кой си, да видя водата му в кое агрегатно състояние, на плюс ли или на минус? Казва се, че на някои хора е на минус и виждам как прогресивно с това, което те продължават да правят като лоши неща, тя става все повече на минус, всеки изминал ден. Съответно, при аватарите, тя расте нагоре. Айде да не е със всеки ден, със всяка седмица, със всеки месец има едно такова изкачване. Тоест, нашето издигане в измеренията влияе пряко на водата, на всички структури. Реално и твърта в нашите организми, тя също пребивава в различно измерение. Но първо става при водата в тялото. Първо тя преминава, след това последна преминава твърта. Да. Си сменя това, което ние наричаме агрегатно състояние. Силви, откъде идва тази поговорка, която хората казват, хайде по вода да ти върви. Когато се прави някакво хубаво събитие, така винаги има една традиция българска, с вода да тръгне. Дали е хубава тази традиция? Прекрасна е, защото тя чисти, значи тя ти проправя път. Проправя ти път напред към светли и добри неща. Тя е един носител на идеи. Значи да си с Бога. Ако ти си с Бога и тя е носител на Божественото, ти върви като по вода напред. Много, много хубаво, че ми задаваш, така акцентираш на това нещо вече към финала на разговора ни. Водата се обажда отгоре. Да, имаме очистителен дъжд. Прекрасно. Така че с пожелание наистина да ни върви по вода. Ама в най-светлите аспекти, проявления, наистина да се превърнем в, ако не в океан от любов, ако не от море, в море от любов, в едно спокойно, мирно езеро. Това е нещо, което и за себе си пожелавам, и на вас ви го пожелавам. Просто най-светлото и доброто, което Бог е заложил във водата, той е заложил наистина много, да се ползваме щедро от нейните блага. Щедро, изобилно. Водата е изобилна, водата е щедра. Така че безкрайна благодарност към светлата сила, към природата, към Бог, към стихията на водата, във всичките превъплъщения, проявления, за това, че ни учи. Тя е наистина един учител, много виш. За това, че ни ръководи, за това, че ни води по един толкова фин начин. Но не винаги е фин начин, нали? Но за това няма да говорим сега. С акцент на положителното. Наистина една огромна любов и благодарност за това, че сме заедно и за това, че имаме възможност да попиваме и ние едни капчици от тази любов, мъдрост и истина и на водата, и на светлата сила над нас. Благодаря ти много, Силви. И аз благодаря. Виж как само споменахме, по вода да ти върви и се изля. Изля се и знаете ли, този фин дъждец, и друг път съм го усещала, това е вече нежността на тая стихия, която се едно казва, все едно показва нежност и любов. Е точно този фин дъждец, който е сега в момента. Те са ни капчици тук-таме, понякога в съчетание с дъга, с... Е, това е когато природата говори. За днес прогнозата беше за по-сериозни дъждове, но ето, че ги няма. Просто водата е много нежна, много любяща, много мила. Просто трябва да се свържим с нея. Пожелавам ви го от все сърце. Благодаря. Благодаря ти.